Ти си по-хубава от нея. Твоя Рик е глупак. Не мога да го виня. Синди е страхотна, всеки би я предпочел. Лин, това не е вярно. Вярно е. Лили, не трябва да се разстройваш. В живота непрекъснато се случват такива неща. Браво. Поне ще знам какво ме очаква. Не ме разбра. На мен също ми се е случвало. Няма да забравя. Веднъж, когато бях в гимназията, отивам на една забава и към мен се приближава онова чаровно момче. Цялата вечер прекарахме заедно. Беше чудесно, но после разбрах, че зарязал приятелката си заради мен. И известно време излизах с него, но знаех, че не е редно. Много ти благодаря. Страшно ме успокои. Съжалявам. Извинявай, но какво стана с другото момиче? Не е важно. За теб? Нали сви гадже? Майка ти всъщност иска да каже, макар и не по най-добрия начин, че този Рик не те заслужава.